Господин Загорчич, започнахте сезона като трети от предния сезон. Сега се борихте за оцеляване. Равносметката ви за сезона? Те е равносметката. Да, борихме се за оцеляване в група. Успяхме в това нещо. Трябва да сме доволни. От днешния матч не съм доволен това, което си показахме. Явно малко има се отпущане при футболистите. И това е положението. Какво предстои от тук на сетне за вашия отбор? Нищо, да се подготвим добре за следващия сезон, да си направим една хубава селекция и да се мислиме позитивно и да се опитваме да направим хубави резултати. Какви футболисти ще търсите през лято? Не, това не е за медиите. Просто ще си търсим футболистите. Не мога да си говорим това, това ще постои за най-много заради футболистите, които са в Събританата, така да това ще остане за нас, така да. Ще е наясно, нали, кога се разбере и кога се подпишеме договори с тия футболисти. А започва ли е селекцията вече, защото се появи, че един гръцки защитник е при вас? Това и аз го видях, аз за това нещо не знам. Мислим да нема там нищо верно, така да започнем селекция. Говорихме си с доста футболисти и се надявам да ще успеем да ги вземем тук в Славия. След предишния матч казахте, че до 1-2 юли очаквате селекцията да бъде приключена към 80%. Надявам се. Дали има развитие? Никога не се знае. Развитие, когато си говори с един футболист в един ден, на други ден може някой друг да си говори с него и да се объркат нещата. Поне тия футболисти, с които си говорихме, нали, процентуално не може да си кажем, бяха съгласни да дойдат при нас, така ще видим как ще е на тази дата, която си ме пита. Какво ще е бъдещето на Дарко Тасиски и Димитър Ангелов? Вие са тук с нас, да се тренират и това е. Наясно ли сте с футболисти, които вече ще се разделите от този състав, с който разполагате? Няма да си говорим по този въпрос. Да, наясно съм с кой ще се разделим, така да ще е по-ясно другата седмица всичко.